Че аз опирам, той минава. Примени стъпалото и тогава го изсилвай. Да. Не, оне ден и тук и те са такова, аз ги скупах. Малко още слез, и задницата слези. Давай, още. Ай, дай газ вече. Ще излезе! Върни се от там, където аз пробвах. Давай, като ни опира, ни го бърка. 2,5. Но и умалява малко. Няма, пак се мъчи добре. Той си да по-чупне, а? Да, ще излезе. Няма чупи стома, да. Не се там на неговото място, де той слуха. Ама тук е да стома. Дай го назад и го изсили още малко. Той сега ще излезе. Излезете. Отърва го. Отърва го. Отърва го, иначе можеше да излезе. Оп! Сега ще го изсили с мръсна гажа, гледай какво става. Не го бърка. А?